Добър вечер! Това е прогнозата за времето. Първият есенен месец започва с истинско лятно време. Във вторник у нас минималните температури ще са от 14 до 22 градуса. През деня ще преобладава слънчево време. В сутрешните часове по Южното Черноморие ще има разкъсана облачност, която бързо ще намалее. Ще духа слаб в източните райони до умерен вятър от изток-югоизток. И утре горещините ще продължат. Максималните температури тогава ще са между 32 и 38 градуса. Точно поради тази причина почти в цялата страна е обявен жълт предупредителен код за високи стойности. По Черноморието през по-голямата част от деня ще е слънчево. Сутринта ще има разкъсана облачност, повече по южното крайбрежие, но тя бързо ще намалява. Ще духа слаб до умерен вятър от изток. Максималната температура на въздуха ще е около 30 градуса. Морската вода е от 24 до 26 градуса, а вълнението на морето ще е слабо. И в сряда времето у нас ще се задържи слънчево, около и следобед горещо. Дневните температури ще достигат 33-38 градуса, а по Черноморието 29-30. В четвъртък, по-късно през деня, над Западна България и Добруджа ще се развие по-мощна купеста облачност и на места около планините е възможно за кратко да превали. В петък отново ще е слънчево, с времени за облачавания, но без валежи над северните части от страната. В събота ще е слънчево и горещо с температури от 33 до 39 градуса. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер, а вие останете с нашата програма.